Подкастите са една от най-интересните форми на съдържание. Има подкаст за всичко, което се сетиш. Те са начин за разпускане, научаване на нова информация и запознаване с интересни теми. В днешния клип ще разгледаме българските подкасти и ще ги оценим в класически тиер лист. Предупреждавам, че изказаното от мен в този клип ще бъде базирано на моето мнение и моите наблюдения. Пожелавам ви приятно гледане. Първият подкаст за днес е Айляк, подкастът на Дулки Скаймен. Много интересни гости са били канени през епизодите, като Телтрит Яни Саунда, Готика 47, Кралски и разбира се Лил Пими. Подкастът обсъжда доста интересни теми, засягащи българското YouTube пространство, контента в него и драмите. Макар че в България няма качествени драми, освен това, което Мъти се описа да скълъпи с Кралски, което дори не трябва да се бори като драма. Поставям подкаста в A-Tier, защото е наистина интересен и смятам, че има какво да се научи от него. Следващия подкаст в днешния клип е Impact. Като смятам, че Impact е един наистина полезен за обществото подкаст, защото въпреки, че има много хора, които обсъждат ред пил теми, смятам, че Impact го правят обективно и не са твърде крайни в убежденията си. За сега ги поставям в A-Tier, пък ще видим по-напред с другите подкасти дали ще си останат там. Продължаваме с подкаста на Чефо, където той кани най-различни гости, от актьора, който играе Гунди, до Карлос Насар, да дори Криско. Този подкаст е на ниво телевизия, от към декор, към гости, към въпроси. Наистина много солиден подкаст. Въпреки, че е малко като версията на подкаста на Тото от Левче, всичко крещи сериозно отношение, тъй като не намирам подкаста на Чефо за особено интересен, ще го поставя в B-Tier. Следващия подкаст в нашия списък е Надкаст. Водещите са тези двамата, Неделчо и Тоджаров, които са бивши участници в Игри на волята. В този подкаст те обсъждат реалити предавания като Игри на волята, къща инфлуенсърите Survivor, като канят участниците и им дават да дадат своята гледна точка на събитията. Подкастът е изключително добре направен, но това, че коментира реалити предавания, го ограничава. Затова отива в C-Tier. Подкаста на къщата на инфлуенсърите, който е сравнително еднообразен, но това е нормално, имайки предвид, че единствената му цел е да интервюира участниците. Смятам, че няма много какво да се каже по него, затова му давам C-Tier. Съмнявам се някой да не знае за този подкаст. Ивка през годините е канила много различни гости, от ютубъри, до чага певици, тиктокъри и дори Йорданка Фандъкова. Общото всичко под слънцето е участвало в този подкаст. Не съм голям фен на провокативните изказвания и теми в подкаст, но все пак всеки има право да говори каквото си иска и да харесва каквото си иска. Предвид успеха, който е пожанала, Ивка взема мястото си в A-Tier. Следващия ни подкаст е Никва стойност. Нека се запознаем първо с участниците. Имаме Франкенщайн, Георги Йомов, милиционер, викинг и бивш баскетболист, който е единственото лошо нещо в този подкаст. И Коки, който е програмист. Обстановката на подкаста е много приятна. Все едно си седнал с приятели да си говорите без ограничения. Въпреки името им, което е написано с крайнверши, всеки епизод се случва да обсъждат стойностни теми и интересни житейски проблеми. Тук трябва да си призная, че съм пристрастен. На мен лично това е един от любимите подкасти и затова слагам в S-Tier. Продължаваме с насреща. Цяло, мнението ми за този подкаст е положително. Обсъждат някои интересни теми относно връзките, а за тези, които не знаят какво представлява подкаста, нека им дам малко контекст. Насреща се води от Неделчо, същия, който участва и в Надкаст, и Ния Косара, която участваше в първия сезон на Ергена. В него
Те обсъждат теми, засягащи връзки, двойки и всичко, което може да се сетиш в тази сфера. Смятам, че подкаста заслужава един солиден BTR, защото не е нищо твърде интересно, но не е и изобщо зле. Продължаваме с подкаста ЕИ. Много странно име на подкаст, но добре. За този подкаст няма да се изкажа много добре, защото процеса на правенето на този клип и проучването на всеки подкаст, защото няма как да коментираш подкаст без да си запознат с неговото съдържание. Това беше единственият подкаст, който гледах с възможно най-безизразното и неутрално изражение. Не успях дори да се усмихна на кринджевите шеги. Залязващия ютубър Емил Конрад и неговата приятелка не успяват да кажат едно интересно или леко хумористично нещо за всички епизоди, които съм изгледал. Разбирам, че този подкаст е по-женски и следователно има по-женски хумор, но лично за мен това е първият FTR за клипа. Стигнахме до обективно най-добрия подкаст в България, а именно този на Тото. Смятам, че има хора, които не са запознати Тото и с неговия подкаст. Но ако все пак има такива, накратко, Нислав Йотов или Тото от Скандал кани всевъзможни гости, като Арбатов, Слави Трифонов, Димитър Рачков и кой ли не друг. Тото е по-добър подкаст водещ, отколкото музикален изпълнител, с което се е занимавал значително по-дълго време, но имайки предвид певческите му умения, не се изненадвам. Подкаста е обективен STR. Стигнахме до истинският подкаст без стойност. Този подкаст доказва теорията за мъртвия интернет, защото не мога да си представя истински хора с здрав разум, които биха гледали такова нещо. Ние сме против сутиените. Неудобно ми е. Аз обичам те спорт да са си не на си свобода. Все пак си танцорка в 33, не мисля, че това изненадва някой. Тази участничка, Натали, е най-безинтересният, без химия с другите участници в подкаста, човек. За известно време, за жалост без част и от никаква стойност, но както личи, коментарите бяха достатъчно красноречиви и за щастие я махнаха. Другата безинтересна водеща, Ксения, е малко по-добре, но и тя не казва нищо интересно, стойностно, дори малко заинтригуващо или забавно. Другите участници в подкаста дори няма да ги коментирам. Този подкаст е най-заслуженият FTR. Стигнахме до по-ниско бюджетната версия на Надкаст. Отново, двамата водещи са бивши участници в Игри на волята, единият даже и учител по физическо, а темите на двата подкаста са общо взето идентични, като пак канят някой участник от предаване и коментират съответното предаване. Чакалкаст обаче аз лично смятам за един по-интересен и по-приятен за гледане подкаст. Затова отива в BTR. Не знам дали това, което Алпер прави, се боли за подкаст, но за сега го броим. Няма да съм много словен, защото смятам, че няма много заказване като цяло. Гостите са интересни, въпросите са интересни, но няма нищо особено, което да го отличава. Слагам Алпер, BTR и с това приключваме този тир лист. Ето е финалната класация. Ако съм пропуснал някого и искате да видите втора част на този клип, пишете в коментарите. Също така, ако ви е харесало, харесайте клипа и се абонирайте. Това беше всичко от мен. Чао!